В новините след малко – тежки криминални престъпления в областта. Подготвят голяма изложба на Марио Жеков за първи път от 120 години. Нови попълнения и първа тренировка за новия сезон за футболистите на Берое. Госпожи и господа, добър вечер! Гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. От днес, 11 юни, за 10 дни спира движението в участък от булевард Руски – Стара Загора заради ремонтни дейности. Подробностите сега. От понеделник за 10 дни спира движението в участък от улица Руски – Стара Загора заради ремонтни дейности. От 11 до 22 юни ще бъде спряно движението на всички видове транспорт по улица Руски в участък от булевард Цар Симеон Велики до улица Свети княз Борис. Движението на личен, договориран транспорт и на превозни средства, извършващи транспорт за собствена сметка, ще се осъществява по обходен маршрут в посока изток-запад по улица Генерал Столетов, в посока запад-исток по улица Генерал Гурко. Движението ще се нормализира незабавно след приключване на мероприятието по преценка на служителите, пряко ангажирани с охраната. Контрол по изпълнение на заповедта е възложен на Валерий Иванов, началник отдел в община Стара Загора. ТЕЦ Марица Исток 2 с безупречна система за управление на качеството след пореден одит. Информацията е на пресцентъра на централата. ТЕЦ Марица Исток 2 е с безупречна система за управление на качеството. Това установи одит, извършен от сертифициращия орган ТЮВ Рейнланд България. В резултат на това се подновява сертификацията на централата за период от 3 години до 2021 година с област на приложение. Производство и продажба на електрическа енергия, предоставяне на студен резерв, балансираща енергия, първично и вторично регулиране на частотата и регулиране на напрежението. С приключване на поредния сертификационен одит, централата навлиза в пети цикъл на сертификация, която започна през септември 2006 година. Одитът премина по приети от сертифициращия орган план и приключи без констатирани несъответствия или забележки. Информацията е на прес-службата на централата. Тежки криминални престъпления. Двама мъже пребити, единият е починал. Подробностите. 55-годишен мъж от село Долно Съхране почина след побой. Двамата биячи са задържани в районното управление на полицията в Казанлък за 24 часа. Сигнал за побоя е получен на 9 юни следобед. На място е установено, че възникнал скандал между 55-годишен мъж и двама негови по-млади съселени на 24 и 25 години. Конфликтът прераснал в побоя, пострадалият бил транспортиран в Старозагорската болница, но по пътя починал. Биячите са задържани за едно денонощие. При друг побой, възникнал в Павелбанското село Търничени, отново на 9 юни, тежко е пострадал 50-годишен мъж. Той е приет за лечение в УМБАЛ Стара Загора. Лекарите се борят за живота му. Установен и задържан за срок до 24 часа е побойникът, 31-годишен мъж от Гурково. Шофьор заплашил с пистолет водач на автобус по време на изпреварване на магистрала Тракия. Инцидентът станал малко след Черпан в посока София, където заради ремонт трафикът е силно затруднен. Конфликтът възникнал при изпреварване на варненски автобус, а според пътниците шофьорът на леки автомобил размахал пистолет на колегата си. Пистолетът е законно притежаван, но разрешителното на мъжа ще бъде отнето. Извършителят е задържан за 24 часа за хулиганство на пътя в районно управление полиция Черпан. Другите новини. За пръв път Стара Загора показват 120 картини на Марио Жеков. Платната са подбрани от изкуствоведа професор доктор Марин Добрев, директор на Старозагорската художествена галерия, който е познавач и основен инициатор за популяризирането на неговото творчество. Експозицията ще бъде открита на 14 юни.
За първи път в Градската художествена галерия в Стара Загора ще бъдат експонирани на едно място 120 картини на старозагорския художник Марио Жеков. Платната са подбрани от изкуствоведа професор доктор Марин Добрев, директор на Старозагорската художествена галерия, познавач и основен инициатор за популяризирането на неговото творчество. Една трета от картините не са показвани досега, уточни той. Експозицията ще бъде открита на 14 юни четвъртък от 18 часа. Ретроспективната изложба е посветена на 120 годишната от рождението на един от най-значимите майстори на морския пейзаж в българското изкуство. Тя включва 120 произведения, живопис, рисунки и плакати, обхващащи всички периоди на изкуството му между 1921 и 1955 година, както и любимите му сюжети от Цариград, Париж и Френската ривиера, от българското Черноморие, от Пловдив, Велико Търново, Трявна и Рилски манастир, от Кавала, Самотраки и Тасос, от Охрид, Прага и така нататък, съобщи и професор Добрев. Творбите са подбрани от фондовете на художествена галерия Стара Загора, Националната галерия, Софийската градска художествена галерия, галериите в Пловдив, Бургас, Сливен, Варна, Казанлък, Добрич и частни колекции. Те ще бъдат експонирани в Стара Загора до 14 юли, след което изложбата заминава за столицата. Марио Жеков е български художник, живописец, маринист, създава стотици картини, които го нареждат сред най-значимите майстори на морския пейзаж в българската живопис. Роден е на 16 октомври 1898 година в град Стара Загора. Спортните вести. Олимпийската вице-шампионка и състезателка на спортен клуб по лека атлетика Берое Мирела Демирева преодоля гросмайсторската граница и скочи 200 см. Това се случи по време на турнир от Диамантената лига в Стокхолм, където българката се класира на второ място. Сребърната медалистка от Олимпийските игри в Рио-де-Жанейро Мирела Демирева, която е и състезателка на спортен клуб по лека атлетика Берое, постигна за първи път в кариерата си скок от 200 см. Тя го направи от третия си опит на турнира от Диамантената лига в Стокхолм, Швеция. С този резултат Демирева завърши втора в надпреварата, а пред нея е само световната шампионка Мария Ласицкене. Тя също завърши с 200 см, но от първия си опит. Ласицкене няма загуба почти две години, като за последно стана втора на националния шампионат на Русия през 2016 година. Трета в Стокхолм се нареди представителката на домакините Ерика Кинсей с 194 см. ПФК Берое с още нови попълнения за предстоящия сезон. Това са полузащитникът Иван Минчев и бразилският централен нападател Алфредо Франциско Мартинс. Подготовката си с старозагорския тим ще започнат тази вечер, когато е и първата официална тренировка. Пресконференция по повод подробната програма за лятната подготовка на Берое може да гледате веднага след емисията новини. Полузащитникът Иван Минчев е второто ново попълнение на Берое за предстоящия сезон, след като подписа своя договор с клуба. Той е привлечен като свободен агент, а за последно е играл в Славия. Минчев е и национал на България. Иван Минчев е роден в Казанлък, юноша е на Розова долина и Литекс. Започва своята кариера в Любимец, където за 4 сезона има 81 мача и 4 гола. През сезон 2013-2014 играе в 14 мача за Спартак Варна и бележи 2 попадения. През следващите 2 сезона играе в Монтана, където има 60 мача и 15 попадения. През 2016 година е привлечен в ЦСКА, но играе само в 3 двубоя през есента. От следващия полусезон е играч на Славия, където е бил и за последно. За белите той има 66 двубоя, в които бележи 13 гола. Носител е на Купата на България със Славия. Днес договор с Берое подписа още един играч, бразилецът Алфредо Франциско Мартинс, който става и третото ново попълнение на тима. Той идва като свободен агент, а за последно е играл в бразилския Лувертензе. Алфредо е на 25 години, роден в Американа, Бразилия, играе като централен нападател. Бразилецът е юноша на Сао Пауло, играл е в бразилските Паулища, Америка де Натал, Паесандо и Лувертензе. И двете нови попълнения ще започнат подготовка с Берое тази вечер, когато е първото занимание за сезона.
Пореден успех за най-младата шампионка по шахмат на България Фабиана Костадинова. Състезателката на шахматен клуб Траяна пребори конкуренцията и се класира първа при момичетата до 8 години на провелото се в Плевен държавно първенство по шахмат. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Спокойна вечер от мен. Още новини може да видите в сайта ни zagoranews.bg.